Здравейте! Продължаваме опитите да обобщим различни теми, които през тази година бяха част от живота ни. Още в самото начало на 2016-та, новогодишната нощ, германският град Кьон пропищя от групи бежанци, които посягаха към жени на местната гара. Цяла Европа започна да се отделя с телени огради. Изведнъж схващанията на Вишеградската четворка се оказаха по сърцето на голяма част от европейците. Германия преосмисли политиката си и заговори за връщане на бежанците. Франция и Белгия станаха жертви и на терористи. Хората настръхнаха, а така наречените крайно десни партии започнаха да трупат солидна подкрепа из целия континент. Бежанците не пожалиха и България. Бунт в Харманли заради затварянето на лагера изпрати 18 афганистанци в ареста. Над 20 униформени пострадаха. А страната ни чака 150 милиона евро от Брюксел, за да посрещнем евентуална вълна от Турция, която президент Ердоган периодично изкарва на преден план, за да накара евробюрокрацията да му преведе парите, които пък той очаква, за да издържа близо 3 милиона мигранти на неговата територия. Какво не получиха бежанците през тази година и какво ще се случи през 2017 с тях? Разговор в две части започваме сега. При мен са сирийците Нидал Хуайф и Машал Гафари, египтянина Мухамед Камал и Акрам Наюф от Асоциацията за свободна Сирия. Добре дошли на четирима ви. Добре заварили. Трима сирийци и един египтянин. Или нещо такова. Или един полусириец. Двама сирийци и половина, защото аз съм половин сириец. И един от Египет. И аз имам българско гражданство. Значи двама като цяло. Така съм морец. Добре. Но аз съм интернационален човек, затова не обявявам. Всички сме такива. Сме живи и здрави. Успяхме ли да разберем обаче какво ни казаха бежанците през тази година и какво ни показаха? Имам предвид всички събития в Европа, които се случиха и тези у нас. Европейците разбрахме ли ги или не? Започвам с вас, господин Хуайф. Сега, бежанският въпрос от самото начало в България е политизиран. Смисъл, политическите сили се опитват да трупат политически дивиденти на гърба на бежанците и на гърба на преценената на хората. Те са били демонизирани от самото начало. Ако виждате, смисъл, гледате това, което случва в Харманли, никой не бите да кажем какъв висок процент на безработица в този град. Mm-hmm. Сега, реално, на един човек безработен в Харманли, каква му файдата реално да му говорите или да настроите срещу бежанците от сутрин до вечер? Той иска хляб, иска работа, иска качествени здравни услуги и иска добро образователна система. В смисъл, политиците се опитват да изместват, нали, общественото внимание от реалните проблеми в държавата и да търсят изкупителна жертва в лицето на бежанците. Това е ясно, но защо да се прави? Например, за град като Харманли, нали? Ясно е, че там има безработица. Защо да го прави човек такъв интерес, просто за да не осигурят работни места в Харманли или какво? Въпросът ми може аз да го задам в друг въпрос. Бежанците са най-високия или най-големия риск в България за национална сигурност. В смисъл, всичко тук е уредено, нали, здравните реформи, с съдебната реформа, с образователна реформа и само остане само бежанците. Аз ще ви кажа, само за миналата година България е с най-висок отрицателен прираст. Населението се стопил с 40 000. На ден напускат страната между 100 и 165 българи, образователно млади, предимно млади образовани хора. Това трябва да притеснява политици, а не няколко хиляди бежанци, които те по принцип не искат да останат тук. Те са заявили не веднъж, че не искат да останат тук. За вас е абсолютно заиграване. Политическо заиграване. Разбира се, това е политическа игра. Само у нас ли обаче или в Европа заиграват с бежанците? Мисля, че в България е увлечено това много, защото наистина бежанците не се е заблахата на българския народ. Бежанците идват тук транзит, идват и отиват. Ако гледам от началото на криза в Сирия и в Ирак до сега, колко влиза бежанци и колко остана в България, ще намерим много малко процент, който е останал в България, всички избягат от тук. Когато политиците използват това и журналистите, за съжаление, който аз един от журналистите, журналистите използват бежанци да правят кариерата, това най-лошото. Защото те казват, че бежанците вземат по 3000 лева. Това не са го казвали. Сериозни медии в България Бисал в няколко медия, че бежанците вземат много пари, дават на тях апартаменти, дават на тях, блащат на тях топ. Злоупотреби, то в медии, които не са официални, не са национални. Нека да го имаме. Искам само да добавя, че не само в България се работи на бърче, когато говорим за бежанците. Цяла Европа няма единна бежанска политика. Ефективна. Факт. Ще отидем обаче към липсата на изобщо на решение
които да бъдат взети и да са адекватни в Европа. Господин Наюф, според вас обаче, само политически изгоди ли търсят политиците и в Европа, и в България от бежанците, или напротив, има един сериозен проблем, който те не знаят как да решат? Според мен бежанците не представляват проблем за България, даже и за Европа не представляват никакъв проблем. Стига да има подходящ подход за решаването на, да кажем, този въпрос. Но какво да ви кажа, и преди, когато, винаги когато има войни, ще има хора, които ще напуснат страните си, ще потърсят убежище в други страни. И България също в определено време имало много бежанци в Румъния, в Русия и в други страни. И те са ги приели и никой не е казал нищо. И според мене българският народ е гостоприемен народ. Българският народ по принцип няма нищо против да приеме бежанците. Но има една част от българския народ, може би една малка част, които искат да имат някакви дивиденти, които искат да покажат, че бежанците, всичките са престъпници, не трябва да ги приемаме, че представляват опасност за националната сигурност. Но според мен това не е така. Според мен това е шовинизъм, това е популизъм, това е национализъм и това е ксенофобия. Не би трябвало да има такова нещо, но за съжаление... Това е на политически партии. Да, за политическите партии говоря, а не за българския народ. Например, едни лозунги на едни партии е бежанците вън от България. Според мен бежанците не представляват опасност на никоя страна. Бежанците е богатство на дадена страна. Тези бежанци, тези семейства, може би родителите няма да бъдат интегрирани толкова лесно. Но децата им моментално, щом влизат в училищата, щом учат, щом живеят тук, веднага ще бъдат интегрирани. Ако искат да учат и да живеят тук, нали? Да, ако... че обсъдихме факта, че има някой, да. Голям част от тях не искат да останат изобщо тук. Колегата Невал той знае и всичките знаем, че повечето от тях идват тук като транзитен пункт, искат да заминат, да заминават в Западна Европа, но има и хора, които искат да живеят тук, да се интегрират тук и имам такива познати много и за това техните деца ще бъдат интегрирани и това представлява богатство на дадена страна, когато има такива бежанци, които да учат български език и да влязат в икономиката да, реално. Но най-важното за бежанците е, че повечето от тях те са нормални хора, обикновени хора. Те искат да бъдат интегрирани, искат да спазват законите и разпоредбите на законите. Това искат... за бежанците. Да, за бежанците. Дайте да минем на икономическите мигранти, защото те са интересни. Да, икономическите мигранти има и такива. Разбира се, би трябвало да се разграничава между бежанци и икономически бежанци. Да, и за това държавата, трябва да вземе мерки и да приложи споразуменията между Европейския съюз, България, да кажем в случая, и Турция, и Афганистан. Когато има Това споразумение мигранти, с Афганистан още даже не се е задействало от Европейския съюз. Камо ли ние да го прилагаме? Да, така, че когато го прилагат, няма да има проблем. Тези, които не спазват законите, които не са истински бежанци, те могат да ги върнат обратно, могат да ги депортират. Какво се случи обаче реално в Харманли? Там говорим за икономически мигранти вече, нали така? За хора от Афганистан. Това, което чух сега и от Пакистан. Колегите и от моите приятели, усещам в тях, че те най-вече говорят за бежанците като бежанци. Точно. Тези, които са получили статут. Които, за съжаление, са един много малък процент от това, което влиза в България като нелегални мигранти. Никой не спори, че наистина сирийците, отчасти и иракчаните, особено когато са семейства, те наистина до някаква степен са дошли и искат да се интегрират. Било то в България или в някоя друга държава. Да, бежанците като бежанци, те не са проблем на Европа. Основният проблем на Европа са незаконните мигранти. И наведнъж съм го твърдял, затова се опитвам по всички медии да разграничим по нации. Афганистан, Пакистан, Сирия, Ирак и така нататък. Това, което влиза, особено в 2016 година,
почти изминалата година, 2016-та, 90% от нелегално влезлите са от Афганистан. И от Пакистан? Да. Не, от Пакистан са някъде около 5% и останалите 5-6% са Ирак и Сирия. Тези, които са от Ирак и Сирия, да, наистина, в голяма степен заслужават такъв статут беженски. Но тук въпросът не е да говорим за малцинството. Аз уважавам и сирийците, и иракчаните, да дори и афганистанците, ако има такива измежду тях като семейства. Но съм против това масово нахлуване на незаконните мигранти, като от Афганистан и Пакистан. Неведнъж съм го повтарял по всички медии. Това са хора, които би трябвало още в началото, в момента, в който влязат или ги установим в България, да бъдат задържани в едни затворен тип лагери. Те нямат правото да се разхождат и да седнат, да си продължават да си вършат далаверите по улицата на Република България. Всички знаят, особено тук софиянци, улица Симеон, тя се е превърнала в едно забранено пространство за български граждани. Там това е факт, между другото. Да, аз говоря с факти. Там е просто факт. Но въпросът, кой е виновен за това? Кой е виновен? Дайте да се опитаме. Не, в смисъл, вижте, ние просто да говорим така въобще, не върши работа. Да, за сега, това конкретизирайте. Аз, често, често ходя в този район. Нали, и виждам десетки младежи от Афганистан. Предимно. Понякога наистина се държат по начин, който аз не ми хареса. Нарушават обществения ред. Нали, хвърлят поколоци, говорят високо, понякога жените се преценят, което минат от там. Правите ли им забележки? Не, това не е моята работа. Какъв език? Не е моята работа да им прави забележки, но не това. Знаете ли, понякога имам двойно чувство към тях, спитвам. Първо спитвам гняв, защото те по този начин дават хляб на националистите. По същия начин аз проявя, нали, разбиране като човек към тях. Но те какво правят там? Не да базаруват от арабските магазини. Там, защото трафикантите се движат свободно, там стават сделките. Какво трафикират? Да, точно това, което смисъл, ги прехвърлят към други страни. Какво трафикират? Хората, бежанците. Афганистанци, които искат да ветуват към Западна Европа, там стават сделки с трафиканти. Там е автогарата. Един вид, нека така да го наречем, да. Там е автогарата. Смисъл, гара разпределителна. Искам само да кажа, полицията не знае ли тези трафиканти? Точно срещу полицията стоят тези хората и трафиканти идват, ги вземат и ги водят на други страни. Сега, тук нека сега тук да вметим един също друг проблем. На тези афганистанци, които са на Симеон, са им дадени едни билещици, едни такива документи, с които той съвсем спокойно може да се движи из цяла България. Това е една от най-големите грешки, които прави нашето правителство. Той след като има такъв документ, нито един полицай не може да му каже и как. Да, дай си документ, ето ти документите. И той иска остава там. А затова казвам, че тези хора би трябвало още от началото, в момента, в който бъдат задържани, да отидат в затворените лагери. Няма ли да се не може да затворим хората в лагери? Само секунда. Къде човешки права да затворим хората? Или да ги върнем веднага обратно, откато идват, или да не ги затворим? Как ще затворим хората? Ще ги затворим, разбира се. Този човек е влязъл в България по нелегален начин. Нелегален ще го наказват. Има законите. Член 279 от наказателния кодекс, такъв човек подлежи на наказателна отговорност. Ако обаче той е пускал статут, не точно статут убежище, така е алинея 5 от този същия член, тогава вече отпада от него наказателната отговорност. Той не иска статут. Той директно ти го заявява дори на разпите, аз искам да отида в Германия. Само тази реплика, аз искам да отида в Германия, следователно той не иска статут. Следователно самия той отказва да иска статут от България. И след като отказваш тогава, защо ние българите или нашето правителство прилага към него алинея 5 от член 279. След като не иска статут, айде тогава в затворния тип лагери и стоиш там. Добре. Не, според сирийците, които идват тук и казват, да, аз искам да остана в България. Добре дошъл. Или иракчани. Да дори афганистанци. Заяви, че искаш да останеш, добре дошъл. Не искаш. Не да ми сидиш на улицата. Не ти да работа... Хора, да не е етнича, да, не е етнича, не в лагери затворен тип не може всеки бежанец или всеки мигрант да бъде изпратен там. Тук има международни конвенции, има международно право, което защитава правата на тези хора. Тоест, така. Кога един мигрант може да бъде изпратен в лагер затворен тип, когато има опасност да се укрива и да не се яви пред ДАБ, когато те не знаят... Няма такова нещо. Да, точно така. По международния закон за правата на бежанците. Убежище в България и гласи така. От ООН, който от 57 година... Освен това,
когато има опасност, че той, те не знаят, нямат данни за него, няма лични карти, няма нищо. Или когато представлява опасност за националната сигурност. Ние не знаем той дали представлява. Те знаят. Службите знаят, уважаеми мъж, те знаят тези неща и такива хора би трябвало да бъдат изпратени там, докато се убедят... Международното право има си точно определени критерии. Ако не е така, ако наистина представляват опасност, те могат да ги екстрадират във всеки момент. Обаче само още едно нещо. Един въпрос към господин Алгафери. Слушайте. Предварително. Държавата не знае, независимо един беженец, дали сирийц или афганистанец, че той не иска да остане тук и той иска да продължава към Западна Европа. По време на разпитите някои си признават. Не, всички, не, всички държава, те са ясно и точно те го заявят. Всички ние не искаме да останем тук. Тогава блогите на господин Алгавери, те са нелегални и трябва да бъдат в затвора. Абсолютно. Всички беженци. Независимо дали са от Сирия или Афганистан. Вижте, аз не защитавам афганистанци или сирийци, защото съм от Сирия. Но моята теза, че аз разбирам преценяване на хората в Харма или на други, или на други места, където имат центрове. Но това, което ми дразни, че държавата не търси реални решения. Аз ще ви дам един пример. От една година се говори, че държавата ще взема строги мерки по границата. Само за октомври, то е преди един месец, броят на тези, които са преминали граница 2524, да, преди името в Афганистан. Как са влезли тук? Кой ги вкара тук? 2000... Те нали не са кацнали чрез летища София? Някой ги вкара тук. От една страна, държавата казва, не искам афганистанци, след това някой ги вкара тук. Второ, държавата казва, че ние сме притеснени от, нали, от тероризъм, след това някой ги вкара тук. Къде е проблема тогава? Кажете, държавата не върши работа. Държавата не върши работа. Държавата на кого? Кого? МВР? МВР и да. Аз ще ви дам друг Държавна агенция за бежанците. Разбира се, тя носи тая голяма част от отговорността. Аз ще ви дам други пример. Преди време, председател на, нали, на Държавната агенция, госпожа Барванова, каза, че нали, информация относно масова зараза в Хармали нали, не е вярна. След 10 дена решиха да затварят нали, центъра там. Първо, преди това, когато става въпрос за тия народните отряди, самият премиер ги обхвали, след това вътрешния министър ги осъжда. Смисъл, аз ви казвам, има хаос. Няма политика, няма адекватна политика, като говорим има за бежанците. Има разнопосочни сигнали, които пък дават вече право на различни групи да се възползват. Второ, когато говорим за бежанците, макар че идват от една географска ширина. От Близкия изток. За бежанците или за нелегалните мигранти? Не, говорим за бежанците. Вижте, един човек, който бремине граница, дали той е бежанец или нелегален мигрант, това държавата го решава. Не аз, нито ние тук. Държавата. Има критерии. Тя държавата решава кой и как. Но независимо, аз говоря по друга тема. Независимо бежанците къде идват. Нали? Дали от Афганистан, от Сирия, от Ирак, те са от същата на географска ширина. Второ, те са носители на една и съща религия и култура. Но те се интегрират по различен начин. Защо? Защото имат различни социални, политически, икономически слоеве. Един ниско образован, разбира се, се интегрира по-бавно от един, да кажем, един лекар. Ама те не влизат и за колеги. Не, затова, макар самия профил в момента на бежанците е променен. Сега, 27 от тях с, без никакво образование, 25 с средно, едва само 4% с висше образование. Да, говорим за интеграция на тези хора. А в същото време говорим, че те искат да отидат в Германия. За каква интеграция говорим, като те не искат да останат в България? Голяма част не искат да останат тук. Да? Е, това и за това се каза, че те също носят отговорност. Така. Защото аз занимавам с това. Наистина, част от беженците не искат да се интегрират, не искат да ходят на курс по български език, не искат да запознаят с българската история и традиция. В смисъл, когато казвам, да, държавата е виновна, но не е цялата отговорност само върху държавата. А част... като не искат, как да ги затворим тогава в Европа? Няма да затворим ги, защото. Как да ги пуснем тогава? Защо да ги пуснем? Те трябва да влизат от границата, ако ги искат. Едни малки държави има едни държави, които имат над 5 милионата беженец или емигранти и не се облагват. Нито за бари, нито за лагерите, нито за такива неща. Една малка държава като Ордания има над 3 милиона беженци. Една малка държава като Ливан има също 2-3 милиона беженци. В Египет има 6 милиона. И в допълнение на това, значи от създаването на агенцията за беженците от 1 януари 1993 година, значи до сега има само 77 хиляди, които са подали молби за закрила в България. От тях около 23 хиляди от Афганистан, 20 хиляди сирийци, 18 хиляди иракчани, 2500 от Пакистан. Колко стана в България? И така. И колко стана? И от тези 77 хиляди статут са получили около 22 хиляди, а повечето от тях там има прекратяване на процедурата. Тоест, те са избягали. Те не са останали тук.
За това според мен няма проблем с истински проблем с бежанците. Освен това, сега тези споразумения... Как цялата процедура? Запознати сме, да, запознати сме, защото има тук интервюисти, има преводачи. Не, преди това процедурата как е? В момента, в който ги залуват, примерно в центъра на София, 20 души афганистанци. Да, те ги спращат в лагери на МВР и така нататък. Момент, а какво искат от тях? Но този не е, този е проблема. Слушай ме, какво искат от тях? Той човек казва, аз не искам да остана в България. Ето ти една бланка и попълни, че иска статут. Ние, нашата държава, ние го караме на сила той да попълни документ, че той иска статут. Той не иска. На сила не би трябвало да има. Ама, това ти казвам, цялата ни политика е грешна. Да, да, няма какво да правят, иначе трябва да ги затворят в едни лагери, където да станат бунтове. Те, ако ги затворят на сила в някакви затворени лагери, как ще ги контролират? Цялата политика, всичко това, което се прави, е грешно. Еми погрешно е, за да може да го владееш, вероятно, не знам. Ако ги затворят някъде в някакъв затвор, какво правим? Те могат да правят бунтове и доноси. Според мен, когато ги затвориме, те ще се обърнат на техните приятели в Турция. Да. Тук вече ни затварят. И тук те вече ще спрат ни... да идват. Абсолютно. Напротив, наказанията и ксенофобията и поставяне в затворен тип лагери, това радикализира тези хора. Не е вярно. Решаване на тези проблеми в момента. Радикализира тези хора и те няма да се интегрират. И по ма този те начин... това не иска да се интегрират. Да, не стигнахме до този изказ. Радикализира тези хора и това ще бъде основа и на тероризъм. И за това би трябвало международната общност да разгледа... Хубаво очертавате, между другото, различните гледни точки, което пък показва, защото знаете, толкова трудно да се вземе решение. Е, като казах, че голяма част от отговорността пада върху държавата, но има друг също един и друг проблем. Тези от бежанци от Афганистан, независимо дали получават статут или няма да го получават, те не искат да останат тук. Mm-hmm. Сега, държавата е заявила, че тя няма да ги пропусне до Сърбия, до Западна Европа. Но те след като получават статут, това означава, че те искат да ще останат тук. А в същото време те не искат да се интегрират. Държавата какво ще прави с тях? Именно. До сега, смисъл, тя не може да ги депортира, защото това е подписано споразумение с държави като Афганистан, Иран и Пакистан, все още не е задействало. И това също има нужда от дълго време. Техническо. Смисъл, докато тия държави там отговарят на нотите на външното и така нататък. То наистина това е проблем. Но в дългосрочен план, България не може, като ви казах, щом тя е първа външна граница на Европа, тя не може да работи сама. Тя трябва да работи в синхрон с другите европейски държави. Аз, според мен, най-доброто решение, бак ви казвам, дългосрочен план, да бъде създаден наистина зони за сигурност в Северна Сирия и на граница с Ирак, и на граница с Пакистан и Иран, които имат обща граница с Афганистан. Там да бъдат настанени тези бежанци, но там трябва да има наистина реални хумани и хуманитарни, не само хумани, хуманитарни условия. Защото аз съм бил няколко пъти с вашия колега оператор в Сирия. Сме били там. Условията там не са човешки. Хората нямат работа, нямат хляб. Хората нямат с какво как да живеят. Е нормално да не говорим, че хуманитарните помощи са урязани, а тези бери, които идват от Европа за държавите, които поемат бежанците, берите там се харчат не за бежанците. За други нужди, като в Йордания или Ливан. В смисъл, наистина бежанците там страдат. Затова каза Европа, има интерес на решаване на този бежански въпрос, но първо, самия политическия процес в този район, Близкия изток, трябва също да бъде решен. В смисъл, докато прекрасен има война... Прекрасен преход към втората част. Защото докато има война в Сирия, докато има нестабилност в Ирак, докато има нестабилност в Афганистан, бежанците трябва да продължават да идват насам. Но бежанците не ходят в Русия, не ходят в САЩ, идват в Европа. Затова Европа е длъжна да работи с тези големи сили за решаване тези кризи в Близкия изток. Как ще се реши обаче кризата? Извинете, има конфликти в Либия, им кажа, че това няма бежанци от Либия. Защото не идват към Европа. Не, те бътуват към Италия. Не, не, канал друг там, наистина. Да, и сега казах, че ще правят в Северна Африка зоната за сигурността на либици, които искат да напускат там. Но решението на Германия сега, всеки, който минава в третата държава, няма право да стебе в Германия, това ще решава проблема тук в България. Защото никой няма да стебе в България, защото той иска да ходи директно в Германия. Другия интерес е, че Европа има интерес също, като ви казах, от решаването на бежанския въпрос и на цялата криза в Близкия изток, че този въпрос с бежанците вече се използва като инструмент за натиск, за шантажиране на Европа от страната на Русия, на Турция и на други държави. И на сирийския режим. Факт. Отиваме обаче в Сирия, за да видим как ще се реши проблема там, за да се спре под някаква форма или да се овладее
бежанския проблем само след кратка пауза.